Здравейте, ето какво купих за 90 евро треве. Започваме с кухненска ролка. Лимонов сок на Нести с лимон. 2 пудинга съм взела. Те са 55 цента. Сок на малката. И той мисля, че беше 80 цента. Бутер взех, той беше на 1 евро. Хляб 1,89 евро. Кайма 2 евро. Пилешки филета, те мисля, че бяха около 4,50 или 5 евро. Брашно 60 цента. Другия пудинг 55 цента. Такива пакети нудали за моя мъж, те са по 69 цента единия пакет, аз взех 6. Тук за 4 показвам. Взех такива готови барбекю бутчета. Сок на малката, когато излизаме. Такива лозови сърми посми. Моя мъж много ги харесва. Фиде взех за супа. Кайма още една. Тя мисля, че беше около 3,49. Вода на малката. Защото бяхме навънка и трябваше да купя вода. Киндер, тя се го сложи в количката. Ето ги другите два пакета нудали. Един по-скоро. Картофи, те бяха 3,49. Маслини без костилка, те са мисля, че 1,20 евро. На малката Харибо. И тя отново си ги сложи вътре. Ето и другия пакет нудали. Шоколад Милка бяха на 1 евро някъде. Ягоди взех, те са мисля, че 2,49 евро. 10 броя яйца, 2,49. На малката взех пудинг, 1,79 мисля, че бяха. Тук взех тирамису, аз и моя мъж много харесваме. На малката не давам, защото има кафе. Взех доматено пюре 2 броя, те мисля, че бяха 2 евро общо. Салами за сандвичи. Тук взимам моцарела за сандвичите, крема сирене, прясно мляко за зърната закуска или за кафето също. За тоалетната капсулки взех. Те взето бяха 80 цента. 2 тиквички, 1 евро. Настъргани моркови. Някой път тези настъргани моркови много ме улесняват. Спестяват ми време. 2 банана взех. Мисля, че 50 цента. Големи моркови взех. Аз ги режа и ги слагам в фризера. Картофи. Пак взех 2,49. 1 кг и половина. Мисля, че бяха или 2 кг и половина. Кафе. То е 8 евро. 200 грама. Червени чушки също взех. Ще правя планени чушки. Зелена салата 1 евро. Лимони 1 евро, някъде или 2. Още един пакет червени чушки. Гъби, мисля, че бяха 2,49 евро. 2 броя пресен лук.